Първа копка за изграждането на нова и модерна детска градина бе направена в Варненското село Тополи. Населеното място е част от община Варна и поради близостта си до града привлича много млади хора. В момента с постоянна регистрация в селото са над 3100 души. Изграждането на детска градина трябва дългосрочно да гарантира осигуряването на качествена грижа за децата в Тополи. Това е дългоочакван проект за селото. Това ще бъде голяма градина за около 150 деца. В 6 групи ще бъдат разпределени. Теренът, на който ще бъде разположена детска градина номер 48 Рамбусилек с прилежащите и кътове за игра и зелени площи е с размер около 7 декара. Общата стойност на проекта е близо 6 милиона и 800 хиляди лева.